Здравейте, мили зрители на телевизия СКАТ и предаването Паралакс. Много се радвам, че отново сме заедно през 2023 година. Дано да има интересни теми в нашето предаване, които да са така забавни за вас, които да ви накарат да размишлявате за съдбата на България. Защото знаете, че това, което най-много вълнува родолюбивата телевизия СКАТ, е именно обикновените хора и това как живеем ние. Само преди няколко седмици един от народните представители Явор Божанков каза, че лидерите са тези, които трябва да водят народа към бъдещето. Но именно тези лидери, като Явор Божанков, Крум Зарков и други, млади хора, трябва да научат също така, че законът в България би трябвало да е равен за всички. И тогава ние припомнихме един случай с котката на Майя Нешкова, която е била ритана и блъскана в земята и в стените от Крум Зарков, тогава народен представител, а сега министър на правосъдието, който се опитва да прокарва съдебна реформа. Но тази съдебна реформа не трябва ли да започне с самия него и той да поеме отговорност за своите действия? Нека да видим снимки от тогава как котката на Майя Нешкова е била бита, имало е белези, така... имало е досъдебно производство и всякакви опити на полицията да внесе ред в този битов конфликт между съседи. Но в крайна сметка целта на нашето предаване е да кажем на зрителите и да попитаме защо на Крум Зарков му се размина с наказание за жестокостта за живота, след като самия парламент, Народното събрание, прие доста така солени глоби, дори затвор при жестокост спрямо гръбначите животни. Тук при нас е Мариан, който е от... Мартин, който е от организацията M&M, Помощ за животните БГ, и който е много близо следи случая в, така, в нещата е. Господин Янчев, нека да започнем с основния въпрос на преданието. Защо според вас на народния представител Крум Зарков му се размина тази жестокост към животните, която той е проявил със сигурност през 2019 година, защото той е документиран от полицията чрез документи? Първо заради поста, който взема, както обикновено става в България. И вероятно, ако попитате прокуратурата, ще ви кажат поради това, че няма достатъчно доказателства. А вие как го виждате въобще този случай? Като погледнете целия случай, какъв извод остава у вас? Поредният пример за неработещи институции и закони. Неработещи институции? Абсолютно. Какво трябваше да направят? Абсолютно. Има съществуващ член от наказателния кодекс, който предвижда до 3 години затвор и от 1000 до 5000 лева глоба. Да. Мисля, че най-малкото, което можеше да... да се предприеме като действие, наказателни действия срещу Крум Зарков, е поне парична глоба. Парична глоба? Минимум парична глоба. А това глоба. Според вас определено жестокост ли е към тази котка, която е била ритната, ударена в стената? Докъде се простира понятието за жестокост? Значи жестокост е със сигурност. Наказателният кодекс се определено като трайно увреждане или причиняна смърт. В случая животното е било с трайно увреждане, направени са му две медицински манипулации и година и половина след това тя почива вследствие на това, което е претърпяла. Това докъде се разпростира жестокостта, в какъв смисъл? Ами, примерно, да речем, жестоко си се смята, ако изритеше така котка на улицата, или трябва задължително някакъв крайник да липсва, или да има по-сериозни... Пак казвам... наказанието за извършено зверство или престъпление спрямо гръбначност се определя въз основа на това какво, дали има трайно увреждане или дали има причина смърт. Да, е тогава случай с Крум Зарков, след като има трайно увреждане, той задължително е трябвало да достигне до съд, нали? Абсолютно. Той подлежи на наказателна отговорност, както всеки един извършител на зверство. В смисъл, да. Има документално, нали, документите са достатъчни доказателства от извършените прегледи, манипулации. Полицията е събрала достатъчно доказателства. Но, пак казвам, имайки предвид... нали знаете, че когато един човек е на определена позиция, много трудно законите важат и за него. В България?
на други места, би трябвало да си подаде оставката незабавно. Абсолютно. Да. Тук обаче има един много интересен въпрос. Какво казва самата Майя Нешкова? Вие сте така приятел със семейството. Те предполагам, че са били шокирани от тази жестокост на Крум Зарков към техната котка. Той твърди, че тя била влезнала в коридора на дома му, плашила децата и така нататък. И затова се е наложило да я изрита. Но в крайна сметка, какво ви каза чисто в битов план? Значи, не знам версията на Крум Зарков. Това е домашна котка, която се предполага, че не е наранила децата му и сплашила по никакъв повод. В крайна сметка в дома му не е влязал нито лъв, нито крокодил. А за да се реагира по този начин. Ако бяха влезли лъв и крокодил, със сигурност той нямаше да ги нарита. Нали, на жаргонно казано. Както е постъпил с котката. Действието му показват изцяло само единствено отношението към животните. Той просто няма никакво отношение. Имайки предвид, че аз лично знам, аз съм близък с Майя Нешкова и с мъжи. Хора, които изключително много уважавам. Запознат съм със случая. Имайки преди отношението на Крум Зарков към животните, които са обитавали местоположението около там, където те живеят, всичките са прибрани от тях, за да не бъдат потърпевши. Да. На едно битово ниво става въпрос в крайна сметка за разбирателство между съседи, защото хората определят какви да бъдат, регулират отношенията помежду си, а не котките, нали така? Тоест, това ние като едни цивилизовани хора, които би трябвало да сме образовани, би трябвало да знаем как да подхождаме в една такава екстрена ситуация на конфликт. Тук в случая той трябва да подходи по друг начин. Вижте сега. Това дали съседско животно е влязло в вашия дом по някакъв повод и те, да кажем, те си отварят вратата, той излиза, вашата врата също отворена и то влиза у вас. Не значи, че трябва да го нараним, убием или каквото и да било друго. Нормалният подход е да звънеш на кошията, да кажеш, извинявай, ама кучето или котката ти влезе у нас, защото беше отворена вратата, нали можеш да дойдеш и си го вземеш. Да. Чисто съседски взаимоотношения. Тук вече обаче смятам, че има и някакво негативно отношение, чисто, как да кажа, по-комшийски. Mm-hmm. Може би той не ги е харесвал по някакъв повод и си излял яда и недоволството върху животинчето. Случаят нямаше въобще, може би, да достигне до масовата така преса, до интернет агенциите и социалните мрежи, ако в крайна сметка то обаче не вземаше някакво така достойно, почитаемо място в българското общество, именно народен представител. Вие сте уведомили шефката на неговата парламентарна група Корнелия Нинова. Опитали сте се да направите срещи с президента на републиката Румен Радев, който го назначи за служебен министър на правосъдието. Какво се случи при разговор с тях? Значи абсолютно нищо. За срещите с господин Румен Радев също нищо не се случи. Няколко пъти звънях на секретарката, попитаха получавате ли нашите имейли, получавате ли нашите сигнали за това, че съм оба за среща. Тя каза да, получаваме ги. Аз казвам, аз имам съмнение дали достигат изобщо до него. Дали от ваша страна вие му ги показвате и му ги предавате като информация, защото звучи изключително несериозно толкова време този президента на републиката да се отнася толкова неуважително към нас, имайки предвид проблемите, за които го търсим. Също стана и с Министерски съвет преди време. Протестите ни не бяха чути, исканията ни не се чуват. Също става в момента и след Техническия университет за въпросния доцент Кортенков, който издавателства, прави си буквално каквото иска по социалните мрежи, насажда напрежение и омраза към животните. Ръководството на Левски технически университет София съответно не предприема никакви действия, за да ни замажат очите. Казаха, че на въпросния доцент Кортенков му е връчено последно правопреждение при уволнение, което това не значи, че е дисциплинарно наказание. Да, ясно. Нека да погледнем сега в този въпрос малко така по-общо с един репортаж, който аз направих през 2017 година. Нека да го видим, той е интересен. Александър Видлишки е композитор, диригент, интелектуалец от соцвремето, но неговата радост и гордост днес са 25 представители на Софийската улична порода котки. Имам си приятели котки в къщи. Това ми е спасението, което е нормално за
една стара кранта като мене, към 25 котки са, но те или се увеличават, или намаляват. Те не са постоянна величина. Нищо не е постоянна величина на тази земя. Миризмата, която се носи от дома на Видлишки, е почти непоносима за неговите съседи от ресторант и автосервис. Как ги храниш? Какво ги храниш? Пилишки фенери, консерви, суха храна, всичко, което има и което може, каквото дават приятели, каквото ми носят съседи. Помагат съседи, помагат, за да ги отгледаме котките. Така че... Добре. А не се ли оплакват съседите тук от миризмата, от това? Оплакват се от ресторанта, много се оплакват от миризмата, пък аз се оплаквам от шума, който ресторанта прави денонощно. Така че оплакванията са взаимни. Те от мене, аз от тях. Сутрин и вечер професорът слага 25 панички с храна, а през деня котките се разхождат из квартала. Вечер си ляга с 2-3 котки, затова не е самотен. С тия котки самотен човек не може да бъде. Много котки изчезнаха, беха някъде около 50. Някои от котките ги изгазваха тук леки коли по улицата, забързал да хване светофара. Други котки ги тровеха. Има лоши хора, които, че не понася котка, това не означава, че трябва да я убие. Професорът изтъква положителните качества на котките. Мишки в района няма, правят му компания и го лекуват, както твърди с енергиите си. Оставяме професор Видлишки и домът му пълен с мустакати любимци, с повече въпроси, отколкото отговори за дружбата между човека и животните. Какъв е вашия коментар за този репортаж? Понякога хората в старанието си да спасят повече, възможно по-голям брой животни от улицата, имайки предвид какво ги очаква там, минават рамките на нормалното. Повечето от тях са възрастни хора, които трудно могат да ги обгрижат както трябва. В смисъл такъв, 25 котки, давате си сметка как се чисти за тия животни, как се хранят, как се обгрижат. Трудно е наистина. Респект за човека, нали, за това, което е направил за тях. Но пак казвам, ето това е липсата на контрол от страна на институциите. Дали ще е за котка или за куче, или какъвто и да било домашен любимец. Изхвърляйки го на улицата, няма наказания за извършителя, за този, който го е направил, който го изоставя на улицата. Съответно няма контрол за това как го отглежда. Говоря чисто документално. Сега вие, ако отидете в един вход, домоуправител е длъжен да пусне да подаде информация към общината, нали, колко животни има на територията на входа, да кажем. Това не се случва. Иначе ние всички, които, нали, имаме някакви домашни любимци, си плащаме такса за тях, но това не се отчита към общините. Аз, доколкото разбирам, господин Янчев, това, което вас най-много ви тързае, тормози, което ви притеснява, от което сте недоволни, е, че не ви чуват, не се интересуват от вашите проблеми, не ви взимат на сериозно, така ли е? Ами не ни взимат на сериозно, определено, да. Животните за, как да кажа, за институциите, за държавата, за всички тези, от които зависи всичко това, не са фактор просто. И в този случай с Крум Зарков пак не е взето така сериозно отношение от страна на прокуратурата, на полицията и така нататък. При събрани доказателства няма наказание. Ето, използвам момента да се обърна към господин Зарков. След като твърди, че е невинен, след като твърди, че не е упражнил насилие спрямо котката на Майя Нешкова, искам да го призова, помогнете ни тогава, имайки предвид поста, който заемате, да се преборим за промяна в наказателния кодекс. Да има долна и горна граница, така че се постигат ефективни присъди за извършителите на зверства. Призовавам ви съвсем официално, след като е така, помогнете ни да бъде внесено за гласуване, да бъде приета тази промяна в наказателния кодекс и да започнем да се борим. А какво означава това горна и долна граница? Със сегашната си редакция, този член 325Б, който е от наказателния кодекс, предвижда до 3 години затвор. Оказва се, че при така както е написан, не може да се постигне ефективна присъда, имайки предвид, че казвам го най-просто, ако ви е първо провинение, вие не може да влезете в затвора за това.
Взима се под внимание член 78, който ви освобождава или с глоба, или с пробация. Повечето случаи имало случаи, които са измъквали с 250 лева парична глоба, което е абсолютно нереално за такова престъпление. Оказва се, че минимума на горната граница трябва да е поне 5 години. Както е при педофилите от 1 до 6. Просто това са неща, които не се ли случат. Сега чувал съм реплики от рода, те затворите няма места, ако тръгне, нали, ако постигнем тази промяна в наказателния кодекс, къде ще ги вкараме тия престъпници, имайки предвид колко много са зверствата на ден, които се извършват спрямо животни. И аз попитах същите тези, които репликираха по този начин, а вие какво правите, за да не се случват. Нека да ги сведем до минимум и няма да се налага никой да влиза в затвора. Да. А вие самия колко животни имате, така ми стана интересно? Много. В момента сме с много. А имате предвид лични или такива, за които се грижите? И лични, наши осиновени, такива, които сме настанили в приемни домове и навсякъде, където може имаме възможност, сме прибрали животни от улицата, търсим домове, за съжаление, трудно се случват нещата. Да, между другото знам, че някои от организациите са добре финансирани дори от чужбина и имат възможност за изграждане на приюти, за грижа. Вие имате ли възможност, ако може някой да ви помогне? Не, ние кандидатствахме, от дълго време търсим спонсори, такива не можем да намерим. Кандидатствахме за общинско место на територията на район Божурище. Минахме на общински съвет и не бяхме одобрени. Търсили сме съдействие от Столична община, от другите общини. За съжаление, такова място, което биха могли да ни дадат безвъзмездно, отказват да го направят. Не ни дават. А това е постоянна грижа, постоянна грижа. Нали така? Това, което искам аз да наблегна, е, че вашата грижа е непрекъсната във времето. Всеки ден, всеки месец, всяка година вие работите. Абсолютно, да. В смисъл, борбата за правата на тези животни и грижата за тях е един голяма тежест. Признавам си го. Отделно от това, което правя като собственик и представител на организацията, нали, МИМ, аз и работя. Съчетавам двете неща, така че да съм полезен и на двете места. Въпросът е, че наистина е трудно. Хубаво би било да намерим спонсори. На нас имаме нужда от доста неща. Има опция, ако намерим спонсори, да и направим приют, да можем да се издържаме сами, имайки предвид, че ако се направи един приют с хотел за кучета по някакъв повод, нали, хотела да помага да се издържа приюта, защото аз съм много против. Казвам го директно, това просене на пари от дарителите през социалните мрежи. Да, значи в края на предаването да формулираме какво се случва в нашето общество, да направим така една схема, как се събужда, раздува конфликта и как затихва. Имаме случаи на жестокост, както Крум Зарков очевидно с документално записан в полицията. Никой не оспорва това, фактите са ясни. След това този случай достига до медиите, където горе-долу се раздухва така в обществото някаква вълна на недоволство или на желание за наказание. Хората обаче около Крум Зарков са поприкрили нещата, нали, Корнелия Нинова, Румен Радев не са се интересували чак толкова много. След това започва лека-полека да стихва конфликта, спомена за това нещо, желанието за мъст, за наказание и достигаме до ситуацията, в която в момента просто човека се измъкнал. Това е общо взето схемата на случващото се с такъв тип жестокост. Нали? Казвам го директно. На работещите институции в България помагат на подобни случаи да бъдат покрити. Имайки предвид забавянето във времето, просто покрива самия случай. Да. Благодаря ви за участието, господин Янчев. Скъпи зрители, очаквайте ни след малко и във втората част.